ГЕРБ плюс промяната, които за сега, казвам за сега, оформят мнозинството в Народното събрание. За сега ние не сме част от това мнозинство и за сега ние сме опозиция на това мнозинство. Сега в момента в това Народно събрание мисля, че имаме достатъчно много време. Доколкото аз знам Конституцията, Народното събрание се избира за срок от 4 години. Имаме достатъчно време да си вършим работата, без да нарушаваме Конституцията, да си подредим нещата и да ги вършим в един нормален ход. Няма накъде да бързаме.